Ей, Пешо, учи вечерта преди изпита по български език и литература. А това е Гошо. Той си спи спокойно, защото се е подготвил с поем. Поемите в песни превръщаме ги лесни, за учене чудесни, за матурата уместни. Слушаш си ги и се смееш, после бързо ги запомниш, на матурата ги знаеш и не можеш ги забравиш. Ти ли си мале, тъй жално пела? Ти ли си мене 3 години клела? Тъскитни ходя за честен ази. Срещам това, що душа мрази. Бащино ли съм пробил имане? Тебе ли покрих дълбоки рани? Та моята младост, мале зелена, съхне и вехне люхто язвена. Весел ме гледат мили другари, че с тях на едно и аз се смея. Но те не знаят, че аз вече гледа, че моята младост она попади. Приятел нямам, да му разкрия, що душата и я. Кого аз любя и в какво вярвам. Мечти и мисли, от що страдая. Освен теб, мале, никого няма. Ти си за мен е любов и вяра, но тук вече не се надявам. Тебе да любя, сърце догаря. Много аз, мале, много мечтаях. Щастие, слава, да видим двама. Сила усещах, що не желаях. Но за вси желби пригоди яма. Една салклета, една остана. Прегръдки твои мили да паднах. Тето и сърце младост, аз душа страдна. Се оплачат тебе горкана. Баща и сестра и братя мили, аз да прегърна искам без злоба. Пък тогава снека извъзна чили, пък тогава снека изния в гроба. Споделете видеото и попълнете анкетата отдолу. Вашият отзив ще ни помогне да превърнем повече стихотворения в песни в стиловете, които желаете.